Здравейте, днес сте с Коденя, вече ме знаете, който ми гледа клиповете, и вчера качих един клип и убих един ендермен и ми пусна това, и това ще се оставя тук. Да вземем един лък. Ама кой? Айде да сме нормални хора. Не, няма да взема така. Да, този меч е малко използван, понеже аз такова и открила зорите кучета. С тях може да направим, какво може да направим? Едно нещо. Гнев. Ето така. Вземате една кофа зора. Ще ви трябва. Кофа. Ето една кофа. Но откъде? Ето откъде? Там. Вземаме една кофа. Отия... Ето тук. Бам. Тук пак се стави. Извинете. Ще така кажа, но малко съм настинал и ме боли гърлото. И сега да открием хубаво място, по-точно перфектно място. Ето това, ето тук ще е. На затворена врата съм. Просто чакаме това нещо на следа. Да го направим ето тук. И слагаме едно. И те да не гледат и... Гнева! Да се върне. Не ме гледайте, така, малко съм завит, да се изпекая. Я. Но това слово ще го губя, ето сега. Джорджи Алба. Аз не към някакви Джорджи Алба. Ха-ха. Да направим още малко азуритни бокста. Ето 4 на 4 се правихме. Не. Имаме още много азурит. Добре. Още 3 лазуритни бокчета имаме. Оставаме. Вижте какво съм написала. Казан за къпане. Гледайте просто какво капе. И гледай сега какво капе. Казан за къпане. Ето да направим ето. И това тук така. Гледайте сега просто. Не ми гледате ударата. Още F5 ще бъде. Не обърках.
Добре. Да се върнем към нашата работа. Искаме да е тъмно, да има още битки, още всичко да има и да така. Да го оставих, ще да оставя кабар. И това ще изглежда тук. Ще пусна рибите тук, са пекат. Ето тук. И да отивам на какво? На риболов! Да, бих едно зомби и ви пуска да пусна. Ето това. Майнкрафт. Тук е... Не, тук. Тук е... Въдицата. Да, ето я. Като видя, че става тъмно, ще отида и ще се оставя въдицата. И аз пак мога да фалим рибките. Байте рибки. Да слушаме, че някой път доста ме усилено да чувам. Просто и то става вечера и една риба още не сме падали. Фак! Крипър! Къде съм се? Бавте! Пред вас. Фак! Крипър! Чува се малко бъдено. Но съжалявам просто. И още карам и не сме убили нищо. Най-после не забравяхме тук началото. Добре. Още дерим. Добре. 5 рибки имаме. И ще изхранваме с риби. Да отидем. Ето, те рибките са готови. Ще оставя въдицата. Така, приховете рибките. Тук мисля, че има още две. Ето. Просто вземам и тя. И да, и вече става тъмно. Да имам риби, защото като гледам тези два стека няма да ми се... Точно две. И те на говедата няма да ми стигнат. И да внимаваме тук да няма още крипари. Бахте нахалния този вечер, бе. По-нахален... бе, ще ме бутна, бе. Ето, просто вижте, как са нахали тези. Ето тук бъка с крипари, бе. Окей! Ако чухте това, което казах окей, беше просто майка ми казаше, че ще заминава там. На Kaufland. И може да се абонирате, ако ви харесат моите клипове, абонирайте се. Абонирайте се. Вие бяхте моите. Вие бяхте моите. Смисъл нищо. Искам да кажа. Вие бяхте моите хора. Супер. Вие бяхте хората,
хората, които гледат клиповете ми, да са живи, здрави и така. Но там видях едно ендерменски човек и даже не един, а двама. О, къде? Та, ето го. Ето го човека. Съби ме! Свиня! Свиня мърша, бе! Свиня мърша! О! Ще ме би с пясъка! Къде е? Пойма майката просто. Ела, О, се кичнява. Удай ми! Аз мърсен! Грозен! Не си красив! Лази ми понежите. От се дилне. Разкарай се. Поред ще вам пукам. За убия. Това се вижда. О, целих ендермена! Успях да го оцеля! Баси якото! Баси якото! Успях да оцеля ендермена! Аре, бе! Чиле! Баси! Баси страхливите един! Са ми направили в тази Майнкрафт ендермените. Ето виж, като го видя, той почва да бяга, ето. Видя. Тука съм. Аз сега как ще измъкнеш. Педерас. И се измъкна. О, ендърперла! Падна ми се ендърперла. С това няма се занимавам. Ето просто те го правя. Докато не ме остави на мира. Ето точно в този момент. Там. Вот он делает. Ще се придем. Къде го прачихме сега това педерас? Ето тук. Как се... Катере, бе? Ето тук съм. Ето тука. Съм човече. Вау, браво на тебе, много се точи, че чак да не мога да целиш. И фак, и тук ме нападнаха и сигурно ще умърна. От нападнали. Факиш! Няма ти бръсно! Вау, пътно нивата на градика. И една ендерпера си имаме и са кефиме. И още един ендерпера. Трябва да го гледаме поне да се призареди на 2 сърца да имаме. 2 сърца да нямаме. Ами момче.
ето го Ендермана. Още една Ендермана. Четири Ендермана имаме. Перни от края. 4. Този път няма да ти се разбира. Приятел, ще умреш. Здравата свиня мръсна! Ти се разкарай, педерас мръсен! Чум как ма кърчи. Просто. Свиня! Свиня! Още един Ендермен! Мали, ако няма почнем да къртиме. Гледам те в очите и пак. Тъпчо. Къде отиде? Шубенце! Къде се шубе такова? Шубенце! Ела къде си? Да, аз имах Minecraft 1.3.1, апдейтах се и стана 1.5.2, да. И ми станате и така. Това просто главата ми на картина. Тук едната ми ръка и тук гаждите ми и главата ми. Да си слагайте наградник. Отивам да оставим ендерперлените, които са много малко. Хвърлям око. Хвърлям бърт. И ще ви покажа... ще ви умря, но тук чух някакъв парак. Ето тук. Чу някакъв парак, каза. Дори оттам е. От тук чуем някъде. Ето това го просто като лак. Зад мен и къде е? Този пая, бе. Под мен ли какво ли? Къде? Не знам аз къде е. Къде е това пая, бе? Чум, че ма сметва, ма. Не ми покажа. Мали мощина лака. Ай, съм връщана. Базата е жълтина, нали? Ти пошла наградата звук.